Браво! Ей, супер си! Браво! Много жега, бе! Малко, да. Браво! Супер сте, браво! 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 Супер! Браво! Браво! Супер! Здравейте! Браво! Не бе, тя е на пусте. Браво! Супер сте! Браво! Здравейте! Здравейте! Айде, успех! Благодарим. Браво! Браво! Супер! Здравейте! Браво! Супер сте! Здравейте! Браво! Браво! Не, не. Браво на вас, бе, машини! Браво, бе! Жегата направо ме убива. Супер сте! Добре сме! Браво! Браво, браво! Айде, не остана! Браво! Да, да. Браво на вас! Супер сте, браво! Благодарим. Браво! Супер! Здравейте! Ето, тук сме. Браво! Браво на вас! Как сте? Супер сте! Браво! Браво! Настроение. Още малко ни остана. Приятна разходка. Да. Супер сте! Благодаря много. Айде, успех! Супер сте. Браво! Как сте? Супер! Чува? Браво! Айде! Успех! Първо, днеска не знаех дали ще ви видя и второ, викам няма кой да ми направи една снимка. Здравейте! Здравейте! Тук сме, бе, как? Айде, машина. Живо здраво! Драго ми е. И на мен. Всичко добро. Мачкай. Има, мачкаме, вече сме малко посмачкани, ама ще държи. Супер си. Браво! Айде. Не остана. Още малко. Хайде. Браво! Здравейте! Успех! Браво! Добър!
Супер сте, браво. Браво! Хайде, успех! Браво! Браво, браво! Хайде! Давай, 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 не спирай! Браво! Здравейте! Успех! Колко километра е? Момчиловци? Някъде около 4-5 ми нещо такова. Не съм сигурен, ама там някъде. Браво! Здравейте! Хайде, успех! Браво! Браво! Добър ден!